Smart е нов подход към мъжкия костюм, индивидуалния подход към клиента, неговите уникални физични данни и неговия избор към материала и към модела. Ние сме направили проучване на пазара, че конфекцията не е решението и затова много костюми изглеждат големи или малки на клиентите, на крайния клиент, и костюма изглежда като неудобна дреха. Това се получава, защото мъжкото тяло е много различно, има много форми, много пропорции, и за да пасне единственият начин това е да има отшита дреха по поръчка. Някога дрехите са шили по този начин, но с развитието на пазара търсенето е било много по-голямо, предлагането е малко и тогава се е наложило просто да се предлага конфекция като заместител на голямото търсене. Но вече клиентът е много претенциозен, всеки един държи на себе си да изглежда добре, да покаже това, което е неговата визия, дали е висок или нисък. Всеки има талия, има пропорции. Когато дрехата не е точно пропорционална, загубваш всичко заради 2 сантима по-дълги ръкави, загубва пропорцията или загубва талията. Отделно избора на плътта. Обикновено на магазините се предлагат само черни и сини плътове. Избора на плътта е много ограничен в магазините и това не позволява човек да избере своя стил, своя дизайн. Дрехите могат да бъдат много красиви, мъжките дрехи могат да бъдат много красиви, ако се позволи на хората да избират и да правят своя дизайн, да избере копчета, да избере цвят на хастара, да избере модел, да избере елементи в модела. Така се получава едно удоволствие от това, което носиш, и създава собствения продукт и всеки човек може да бъде дизайнер на своята дреха. Това позволява да предадем знанията на хора, които да правят бизнес сами, чрез свои малки ателиета, да направят възможност да покажат това, което дизайна в магазините не позволява, да покажат, че това е възможно при едно малко ателие, без разходи и без инвестиции. Интересът към един нов продукт е въпросът на разбирането, въпросът е да разбереш потенциала на идеята, и да вникнеш в бъдещето, когато един бизнес изисква индивидуални разходи само в началото, след това единствено само поддръжката като разход. Това е възможно да не бъдеш зависим от финансови, икономически и други кризи. Когато един бизнес изисква огромни площи или големи инвестиции постоянно, тогава си много зависим. Въпрос на разбиране, въпрос на подход. Към съвременната ситуация това е един много интересен бизнес, за да може човек да работи с големи обеми, без да има нужда от инвестиции. Изложението е много интересно и се развива много добре. Би трябвало да приемат хората, че това е начин на работа и това е начин на добра работа, опита на другите хора да бъде предаден в мащаб и така да се получават чисти отношения, не всяка фирма да създава собствен стил на работа и собствени неща, и така много по-ще се разпознават основните принципи на търговията, основните принципи на уважение на клиента, защото друго е, когато имаш една основна голяма кампания, която мисли за общия интерес. Аз ви благодаря, че сте направили това изложение и че вие създавате възможност хората да погледнат по друг начин на бизнеса.